Добър вечер и с прогнозата за времето. Днес отново най-много сняг валя в Северна България, като в Силистра дебелината на снега вече е около 40 см, във Видин 27, а в останалите северни райони между 15 и 25 см. В Южна България снежната покривка е от 1 до 20 см, в София снега вече е 10 см. По Черноморието днес имаше сериозни поледици, като най-тежко беше във Варна. На много места в североизточните райони има навявания. През нощта в централните и източни части от страната ще продължи да вали, като в Североизточна България ще духа умерен до силен североизточен вятър, който ще прави виелици и навявания. В полунощ над западните райони преваляванията ще спират. Утре само в Североизточна България и по Черноморието ще превалява през по-голямата част на деня сняг. Над останалата част от страната снеговалежите още сутринта ще спират, а от запад облачността ще се разкъсва. Максималните температури ще бъдат от минус 6 до минус 1 градуса, малко по-топло ще е по долината на Струма, с температури от 0 до 5 градуса. И над планините снеговалежите ще спират, като най-късно това ще стане в източна Стара планина и Родопите. След обед облачността ще се разкъсва и временно ще намалява, но ще задуха южен вятър, който по високите части ще се усили. Ето какво време ни очаква през следващите няколко дни. Във вторник утрото ще е мразовито, а в ниските части и мъгливо. Около обед видимостта ще се подобри и слънцето ще се покаже, но след обед отново ще се заоблачи и при вечер над югозападните райони ще завали. В сряда ще е облачно с валежи по-значителни над Южна и Източна България. В по-голямата част от страната ще вали сняг, а в югоизточните райони валежите ще бъдат от дъжд и сняг. В четвъртък преваляванията ще спират, но ще остане предимно облачно. Облачно ще бъде и в петък, когато ще прехвърча и сняг, но без съществени количества. С тази снимка завършваме прогнозата за времето. Ако и вие имате интересни снимки или видеа, може да ги качвате на нашия интернет сайт tv7.bg. Следват кратките новини от мен. Хубава вечер!